Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Миглена Хаджипенчева и поставям началото на днешната ни телевизионна среща, която ще посветим на националният празник на България, 3 март. Нека този празник, дами и господа, бъде и поводът за всеки един от нас да преосмисли живота си и да реши сам за себе си с какво може да допренесе за родината, какво може да й даде. А тази стъпка вече са направили моите гости днес. Дует Тюркоаз. Добре дошли в нашето студио. Представям ви, уважаеми зрители, Галина Москова и Валентин Ангелов. Презаварили, по стар обичай. И двамата сте от Горна Оряховица. Вие имате поетични награди от различни конкурси, участвате в различни бард фестивали. Особено ми е приятно да ви посрещна тук с толкова много книги, които сте ни донесли, и то по темата за родината. Благодаря. И аз се радвам, че приехте нашата покана и се радвам, че заедно с вас днес ще празнуваме нашият национален празник. Всъщност, какво е за вас България? България е най-съкровеното. Това е, в България сме получили първия въздух, глътка въздух. За нас България е родината. Аз се радвам, че сте мои гости днес и ще подчертая дебело, че България има нужда точно от такива хора като вас днес. Хора, които възпяват нашата страна, възпяват нейното историческо славно минало, разпяват и красотата. За това ще се убедят сега и нашите зрители. Нека като начало да започнем с силни стихове за България. Може би вие, госпожо. Ами аз ще започна. Брала съм едно стихотворение, което се нарича България родино, и то участва в един поетичен конкурс. България родино, ще бъда сляп и гладен и пропит от прашните нюанси на живота. Дълбоко в душата си щастлив ще имам тебе аз след пълнолуние. Родино моя, бащин дом, ухание на жито в чернозема, на полъх ведър и на остър щик, на мощ от царската победа. Ще бъда горд, ще бъда сит с история вековна за владетели, за пиршествата и победният им вик, за черепа на Никифор и Балдуина. Аз чувам още екото зове, копитата потъват в земята, следи остават в майчната гръд, земя свещенна с канари и злато. Там, дето плискат ветрове и вардър с Дунава заспива, там, дето янтра в снегове на струма тихичко припява, Марица, Странджа, Рила и Пирин и гордата ни стара планина. Просторите нашепват с глас велик, морето ни прегръща и прелива. В душите ни един копнеш и стих, за утро ново, ново време, сега съм този, все още неоткрит, написал словото си и притихнал. Пред теб, родино, се прекланям днес, пред знамената ти, извезани с болка, за Райна, Кочо, Ботев или друг незнаен истински бунтовник. Пред теб, родино, се прекланям днес, за четите не паднали на колене, за оня славен и победен вик, пред Бога нека днес да се помолим. И времето сега мълчи, запазило е вечен огън, за шипка прулят ветрове и пеят своята недопята песен. Поклон пред тебе, майчице Българио, ти още пазиш
черните чембери, иконата, и сабята, и остър щик. За тебе аз днес падам на колени. Благодаря. Нека да чуем и вашият стих, посветен на България. Българи, аз чувам непринудения мрак, как влачи епохалното си бреме и свили умрук в своя кръговрат, как сее героичното си семе, облечен в силуета на монах или пък скиптър царствен и обречен, той крачи своите истини и гняв, царувайки в царство на предтеча. Сакрален обред дири своя бряг и пее до възхвалата и далечен със словото на новия си свят, с молитвите на новото си време. И с тази светлина от лунен бяг съблича порицаната си ленност, възторжен, възмутимо осъзнат, гравира непорочната си вечност и в лоното на своя златен век той пие неугасналата вяра и с призива на новия човек на българите българското дава и бликват като магма от върха и Кочо, и Боряна, и Андрешко на шипка Вазов пее от душа на героизма ни човешки, а Ботев своя ведър хоризонт не жали воля, гняв и капки младост, в царов пък умира с поклон, пред без страх пролива кръв, погубва младост. За Левски няма вече две слова. Апостолът е чист като въздишка, въседнал този живот и стремена за всенародната болешка. Накрай възкликва от метоха сам Паисий горд в своя оптимизъм, че тос народ свободен и голям и всичко в тях е плод на героизъм. Много съдържателна, много силна поезия. Поздравявам ви и двамата, за което. Така е, дами и господа, за да изковем бъдещето, трябва да се опрем на миналото. Това е една много стара истина и тя няма нужда от доказателства. И както сподели господин Ангелов, нека се спомняме за този героизъм. За 3 март 1878 година, когато е подписан Сан-Стефанският мирен договор, с който се слага край на руско-турската война и се поставя началото на третата българска държава. Нека да се поздравим с песен. Нека пребъде България! Thank you.
И след тази хубава песен продължаваме разговора в нашето студио с моите гости Галина Москова и Валентин Ангелов. 3 март, дами и господа, е сред празниците, които могат да се превърнат в искрата, която да разпали във всеки един от нас. Онази тръпка, стремеж, самочувствие и национално самосъзнание в търсене на собствената идентичност. Да събуди желанието за изучаване и съхраняване на родовата памет. Ето тази искра са запазили в сърцата си и нашите гости. Запалили сте тази искра, а как се вдъхновявате да пишете историческа лирика? Ами, аз специално се вдъхновявам, като се обръщам назад, поглеждам към своите предци. Гордея си с това, че съм българин. А каква е общата ви оценка? Патриотично настроени ли са днес българите? А със сигурност да. Каквото и да се говори, българите са патриотично настроени. И факта е, че спазват традициите, фолклорните празници, празниците, които са като националния празник 3 март, 6 септември, 22 септември и още Георгиев ден, Тодоров ден. Това са все такива празници, които поддържат духа на българина. А във вашите творби аз откривам доста образи назад във времето. Това са великите царе, образа на Паиси, на Христо Ботев, на Левски, но сякаш най-изпъква образа на Левски. С какво ви вдъхновява той? Ами, за мен Левски е най-предизвикателната личност. Мен ме вдъхновява със своята честност, със своята свобода на мисълта, духа и с борбеността. Нямам търпение сега да прочетете стихотворение, посветено на този велик българин. Всъщност, кажете ни, има ли награда някое ваше стихотворение, което е посветено на Левски, някой литературен конкурс? Ами, двете стихотворения, които смятаме да прочнем, си подбрахме. Това е на Валентин Ангелов "Сторио за отечеството". Той участва в един конкурс литературен в Шумен. Също е публикувано в книгата за дякона, която е тук пред нас. Подбрано е стихотворението от 180, мисля, автори. Са подбрани около 60 и няколко, голям подбор. Левски към майка България. Кавички, сторих го за отечеството. Майко, ориз блъска по сърцето си атагана. Конниците се завръщат, тъпчат в огъни в лава и прилитат черни птици под кървящата ни близост. Колко болка, колко жалост от небето бъка низус, а гърдите ни разбити зеят като черни дупки. Няма радост, няма милост, няма бащини милувки, щом жатварите на къра жънат нестожито мъка и събират в ръкойки своята немощ и разлъка. И по синурите веят детски плачи, тъжни песни, а мите в огън сеят сърнените си болешки. Не е лесно да сме живи, да загубим род и младост и да имаш мъжки сили, щом си нямаш обич, радост. С нищо нощите не спират грохотът на тъсния воля, те в душата ми все вият като вълци сред безброя и приливат всяка капка от кръвта ни в черни ями. Искам те да ни разкъсат, да сме слепи, да сме неми. Моят сън не вече люшка, нож ли, кръст ли или пушка, то с хомот не е за живи. Мъртви в огъня ще влезем и в ада, щом ни слезем, ще превърнем тези кърви в сърмени и златни върви. Знамето да си развеем, ще възкръснем и ще пеем, дорде има в нази сили да сме българи, не гниди. Дяконът изчезна в мрака, а луната лапа.
свят. Къде ти, бесилото апостоле? Къде заровиха кандилото? Косите ти къде ли изгориха? Защо се лутат още ближните? Какво ли ти не стори да я има? Свободата и изплаканата истина. Потекоха ли кървави реките ни? Поклониха ли се знамената ни пред мъртвите? Въпроси още имат пред иконите, пред свещите, кандилото и расото. В олтарите се молят още живите, за себе си, децата и роднините. Къде ти е бесилото, апостоле? След всяка панахида сме възкръснали и всеки пламък е искра в душата ни, онази, дето подари ни, недочакана. Сега си някъде незнаен, истински. Душата ти превърна се в икона и следва всеки, който дръзнал е да бъде честен, истински и българин. Прекланяме се днес пред теб, апостоле, и нека Бог да бъде и след тебе. Прекланяме се и пред тебе, и пред Господа, и още търсим те, зениците, още. Къде ти е бесилото, апостоле? Прекрасни стихове, поздравявам ви. Благодаря. Вие сте майстори на словото, въздействащи, особено за Левски, наистина, тези стихове са много силни. Ами, може би, когато кажат Левски, може би няма как да го кажеш с думи, но когато го излеете върху белия стих, както го правим и ние, може би така е по-лесно. Душата на Левски е икона. Да. Много ми хареса това, което сте написали. Сега обаче аз на нашите зрители трябва да споделя, че вие сте и поети с китара. Затова нека днес да чуем една ваша песен по ваш текст, по ваша музика и, разбира се, във ваше изпълнение. Коя е тази песен? Това е песента «Реплика», а текста и музиката е на Валентин Ангелов. И това е най-важното, че какво е да бъдеш, дали е логично, когато животът е шепичка пръст. Нека да я чуем. Нека да чуем песента «Реплика». Бъдеш, дали е логично, що времето бърза в своя слух. Какво е да бъдеш в капчици нищо, когато живота е шепичка пръст. Една неприяза, буквално неясна, по себе си глад. Живеем урисани, тиха бояза, и кротко се моли пред Божия. И кротко се моли пред Божия кръст. Уважаеми телевизионни приятели, продължаваме тук от студиото нашият разговор с Галина Москова и Валентин Ангелов. Нашият национален празник, 3 март, го отбелязваме наистина празнично днес с вашите стихове, които вие посветихте на родината и на Левски,
И чухме само преди броени секунди и едно изпълнение на дует Тюркоаз. Песента беше реплика. Вие като поети членувате в два литературни клуба. Това са Литературен клуб Вдъхновение към Народно читалище Напредък 1870 град Лясковец и Литературен клуб Асен Разцветников при Народно читалище Напредък 1869 в Горна Оряховица. Общувате с много поети, писатели. Те са, предполагам, и ваши приятели. Всъщност, кажете ми, съвременните автори днес вълнуват ли се от тази тема? Патриотичната, историческата? Всички наши колеги, така да ги наречем, писатели, поети, които се срещаме, също пишат на историческа тема. И особено пък имаше едни конкурси, областният Сани Гинчев и Никола Козлев. Там съм сложила книжката, която са събрани всички стихотворения, които са участвали в този литературен конкурс от 2006 до 2012 година, мисля, че. Също сме участвали в тези конкурси и сме награждавани. Но факта, че има и книга на изповед пред дякона и там също са поети, събрани около 60 и няколко, също са писали за Левски. Поетите по принцип се интересуват от всякаква тема, но мисля, че доста хора пишат за родината и доста хора се връщат назад и преосмислят времето, за да могат да вървят напред. Всички трябва да се обичаме и да обичаме родината си. Да, разбира се, това е много. Защото без нея ние сме нищо. Абсолютно нищо. Да, без история. Ние сме бездомни. Да. Ние сме бездомни, като нямаме родина, като нямаме близки, като нямаме род, като нямаме традиции. Точно ние за това казах в началото на предаването, че трябва да съхраняваме родовата памет. А сега ще ви помоля по още едно стихотворение да ни прочетете. Добре. За да зарадваме нашите зрители. Стихотворението, което ще прочета, е «Пределът на един народ». От долнища и урви, от потайни усои, си гърми и бушува оне вечен завет, дето вляни надежда и духа ни пробуди и записа с букви своя път тайни лек. О години на вяра героични и живи, плетени в сърцата на един цял народ, като бреме родени, като вятър щастливи, възродените и силни с нестихваш възторг. Беше лето, Господне, беше време разделно, на превратни години беше време пределно, като огън гореше всяка дума и сричка, всеки поглед трептеше като малка тревичка и бушуваше вътре и пламтеше отвънка. Тя земята безмълно по релеф и по гънка и вещаеше чудо, край на много незгоди, щом дочу се мълвата за Кирил и Методий. И Борис ги повика учениците първи, и прекръсти се Бога да не леят се кърви, и разбули мълвата, дето Бог му я прати, християни ще бъдем, християнството, братя, свои букви ще пишем и ще пеем молитви, не на гречки и други нам чужди езици, и избрани все више, свое царство ще бъдем. С наши свети закони ние неправди ще съдим. Тъй земята въздъхна и народ се изправи сред прочути народи с могъщи държави и погледна далече и почувства надежда, не на чужди обречен той глава ще привежда и възкликна високо, колко глас му държеше. Слава Богу вам, братя, тъй било е и беше, аз казах. Благодаря.
Нека да чуем. В този ред на мисли, аз, понеже каза Валентин за азбуките, аз съм си избрала едно стихотворение азбуки. То си има една история и то ми е много скъпо, защото го написах през 2012 година за моите абитуриенти, които завършиха випуск 2012. И на всяко едно дете аз го подарих. Азбуки. Погром или възхвала. Въпросът е един. Кубрат и Калуяна. Живот или Амин. Борис, Симеон и прочие. Народ без двоеточие. Земя в кръв и вяра. Народ и много слава. Безправие прошепва, азбуки като клетва и огъня понася прабългарската раса с конските копита и огнената свита. България се ражда и пръска вред просвета, събудена от мрака, изгряваща с разцвета. Потича свято слово и оня пламък грейва, без кръв и без улово, след участа ни черна. Събудена от мрака, азбуки бива свята. Всичко, що е родно, да бъде днес свободно. Отново държа да изкажа възхищението си от вашите стихове. Благодаря. И аз благодаря. Ако имате послание сега към нашите зрители, отправете го в момента по повод националния празник. Ами, аз искам да кажа, бъдете българи и никога не забравяйте българско. Благодаря ви за това гостуване, госпожо Москова, господин Ангелов. Ще се радвам отново да се видим. И нека тук да спомена нашите зрители, че вие имате две основни теми в вашето творчество. Едната е родината, а другата – любовта. Затова отправям покана за една нова среща с вас идният месец, за да можем да зарадваме нашите зрители с любовната ви лирика. Защото днес дадохме почет и внимание на родината с вашите стихове. Обещавате ли? Обещавам, Общото такова гостоприемство няма как да кажем. И аз съм съгласна за нова среща с вас. Още веднъж благодаря, направихте предаването специално. С вас, дами и господа, ще се видим отново само след седмица. А сега завършваме отново с песен. Разбира се, патриотична. Довиждане. Тамо си остави едно либе. Едно либе, майко, лудо и младо, с много му здраве носи от мен. Скоро ще се върна, сватба ще вдигне. Много му здраве носи от мен. Скоро ще се върна, сватба ще Yeah.